Здравейте, това е Hotspot, ние сме в Playground, как се казвате, момчета? Аз съм Мартин. Аз съм Веселин. Кой си ти? Веселин. Веселин, е, добре, кога ще поздравиш, Веселин? Еми, ще поздравя господин Димитър Ленов. Той е режисьор на първата детска филмова студия Дефисто. О, яко. Да, аз ходя там. Тьорлис? Да. Изиграй някоя сценка. Еми, сега точно не мога. Само кажи пак Веселин. Веселин. Както го казвам. Веселин! Много яко. Ти, кога ще поздравиш? Аз ще поздравя... Сетих се. Ще поздравя един известен актьор от старото време, който сега е много известен. Как се казва? Как се казва той? Да. Сега ще се сетя. Дали да кажа той, за който си мисля? Казвай. Ще помисля. Нали е много известен? Не, известен е. Със сигурност всеки го знае. Има ли име? Има. Джони Деп, супер, много добре, Джони Деп.